Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да проверите дали имате диастаза, но преди това с няколко думи да обясня какво е диастазата. Диастазата е разделяне на двете половини на правия коремен мускул. Представете си както мускул е така. Двете половини се разделят, за да направят място на матката. След раждането те се прибират. Някой път обаче не се прибират напълно. Ако разстоянието между тях е по-голямо от 2,5 см, е вероятно да имате диастаза. И най-характерният белег, който може да определите, е, че жените, страдащи от диастаза, все още имат корем и изглеждат като месеци и дори години след раждането. А сега ще ви покажа как в домашни условия може да проверите дали имате диастаза. Лягаме по гръб, така че стъпалата да са стъпили на земята. Дишваме и издишваме няколко пъти. На последното издишане повдигаме главата, все едно ще правим коремна преса, а с другата ръка минава около пъпа, над пъпа, през пъпа и под пъпа. След това на другата страна, за да видим разстоянието и дълбочината. Сега ще ви покажа и отблизо как изглежда. Дишам и издишам. Повдигам. Проверяваме. При мен